Здравейте, уважаеми зрители! Най-мащабното шоу на България се завръща след рекламите. Битката земя-въздух е в разгара си и след представянето на първият отбор резултатът е 1-0 в полза на картицата. Време е за нова порция екстремна еквилибристика. Андрей, между другото, Цирк дю Солей доста по-тъпо се представят от нас. Андрей, прехвърляме се при теб. Имаме ли връзка? Имаме връзка. Тук Каменов ми задава въпроси, но времето за въпроси приключи, господин Каменов. Каменов, Гергана, Ивайло и Георги са тук долу. Горе Александър Сано! Сано! Ой! Как си, бате? Всичко 6! Виждали се Асеновград отгоре? Да, махнах на баба ми. Пожелавам ти успех. Нямаш право да стъпваш на градата, преди да излетява сигналната ракета. Подгответе се. Ще броя. Стойте тук. 3, 2, 1. Старт! Взимайте градите! Тръгват! Георги и Вала са първи. Предупреждавам, че е малко хлъзгава градата. Георги започва да се подхлъзва. Колепливо тръгна, но сега слиза. И Вала стъпва на сеното. Каменов и Гергана са отзад. Георги и Вала наближават пирамидата. Покатерват се нагоре. Гергана и Каменов малко се забавиха. Георги и Вайла вече прехвърлиха градата. Сега на пирамидата тръгват и Гергана. И Каменов, внимавайте да не ударите Ивайла, тя избяга. Ивайла и Георги се запътват към тунела. Ивайла се движи сама. Георги я следва с градата. Дали това е правилна тактика? Само мъжа да носи градата. Нямам представа. Каменов и Гергана слезаха. Ивайло излезе. Сега и Георги излиза от тунела. Влиза Гергана, която също се движи сама. Емил Каменов тръгва с градата. Преминахме първата минута. Първата част от наземния отбор стигна до сеното. Не можете да тръгнете преди 4-ма да стъпите на сеното. Каменов минава през тунела. Сега излиза от него. Втората част от наземния отбор е близо. Трябва и двата отбора да бъдат на сеното преди да тръгнете. Не можете да мърдате още. Още не можете да мърдате. Труден момент, защото Каменов е доста голям. Тръгвайте! Първият да тръгва. На гумата също трябва да станете всички заедно. Втората града трябва да послужи като мост. Георгия постава. Емил Каменов тръгва. Ерете на Ивайла. Не може да тръгвате още. Стойте на гумата. Тръгвайте нагоре. Трябва да си вземете другата града. На последната бала с едно също трябва да останете. Георгия се прави и се връща. Гергана тръгва към Емил Каменов. Следвано от Ивайла. Трудно му е на Георги. Изминаха 2 минути. 2 минути изминаха. Имате още 3 минути и 15 секунди. Може да тръгвате. Слагат първия мост. Емил Каменов тръгва по него. Водното препятствие са на кондите пред него. Напомня ви, че преди да тръгне сигналната ракета, трябва и 4-мата сте преминали. Водното препятствие са на кондите. И чак тогава може да я пусне. Не можеш още! Не можеш още! Не можеш! Можеш вече! Сашо тръгва! 2 минути и половина избираха. Александър Сано по въздушния мост. Изглежда уверен и се движи близо до третата минута. Дали ще изгуби самообладание, дали ще се изплаши. Височината е 30 метра, напомням. Равносилна на 8-етажна сграда. Сано върху бездната. Сам по въздушния мост. Изминаха 3 минути. Мостът се заклаща. Като че ли се разтрепери Александър. Преминала половината от моста и сега предстои най-трудното. Ясно, 3 минути и половина преминаха. Александър Сано изглежда изключително уверен. Движи се бързо и успява! 3 минути 34 секунди. И втори отбор премина успешно. 4000 лева отива сметката на групата. Аплодисменти за Георги Гергана, Ивайла Бакалова, Емил Каменов и преди всичко Александър Сано! Няма цел живот да губиме. Браво, Саше! Искам да се подготви отбор номер 3. Ево!
Как се чувствате? Да успееш да спечелиш. Емо! Сано те вика! За тебе минат, брат ми! Ти си много щастлив, че най-после спечели игра. Е, мръза ми, брат. Добре, вторият отбор се справи до тук. 4000 лева сметката на групата и 4000 лева сметката на картицата. А сега на пол позишън с Евгений Иванов, пушката, Емил Русев, Костя, Бориса и Кристина. Искам да ви пожелая успех. Преди всичко имате 2 минути. Вероятно вече сте взели решение. Борис, ела. Индира е тук. Дятъра режисирате ли го? Дятъра не можем да го режисираме все още. Странно, защото не изглежда така. Съжаляваш ли за това, което се случи? Съжалявам за вятъра. Тоест ти казваш, че се спря не от страха заради вятъра. Вятъра дохожи централно срещу мен, много скоро ще градам. Много се радвам за Сана, че се прави. А откъде си сигурен, че не е дохожи срещу Сашо? Защото се вижда. Добре, не мога да преценя, не съм бил горе. Вероятно зрителите са видяли, но така или иначе. Вашият отбор загуби, отбор номер 1 загуби, отбор номер 2 се справи, сега сте вие. Още веднъж да кажа, ох, развълнувах се, листата ми се разхвърчаха. Наред са Евгений Иванов, Емил Русев, Костя, Бориса и Христина. Кой ще бъде горе? Бориса. Я ще отворя. Не, Софиянките не имам. Нали видя другата... Нали видя другата дама горе колко беше уверена? Ще видим. Сигурни сте, че не трябва да е добре, няма да се шегувам. Но сигурен сте, че наистина не трябва да е мъж горе. Трима мъже сте в този. Тя има крила. Тя наистина има крила. И кръвта в рекламите е синя. Се справя. Тя ли е най-мъжествената от вас? Не. Мишки мъже си има готин. Нали знаеш, че в гимнастиката на града играят само жени? Така че... Нямам представа, видях, че тук се справи мъж и жена. Не, но това е вашето решение. Бориса ще бъде горе. Долу са Кристина, Емил Русев, Евгений Иванов и Костя. Иване, вие сте, докато се подготви отбор номер 3. Първо, едни много силни аплодисменти за Александър Сано, който преодоля големия си страх и премина около 12 метра на височина 30 метра. Искам само да кажа за уважаемите зрители, реално клетката, по която трябва да минат играчите, които са най-горе, така наречените еквилибристи, се намира около 10 метра над върха на самата арена. Самата арена завършва най-високата и точка е на около 15 метра, след това има още 10 за клетката. А сега Ваня, като колега от подприкритие, доволна ли си от косама? Да, ето тук с Силвето, една приятелка си пишем. Да. И преди да тръгне и викам, Саното ще мине и тя вика и аз съм убедена. И сега тук си пишем, ура, да, много сме доволни, че познахме. Добре, аз пък смятах, че той се заклати в един момент. Понякога съм се чувал дали пък той не е картицата, отново артист, отново такова, че има да падне варианта. Артистично. Единия вариант е, понеже пич си е казал, ще го мина да му мамицата, защото... Да, те си псуват, Емил Каменов, така, така да. И го минава. Другия вариант е да е картицата и да си вика, нямам право тук да показвам. Тая се прецака, сега ще го мина аз. Обаче аз съм сигурна, че не е картицата, защото с него сме се разбрали, ако е картицата да ми направи един таен знак, пък аз го гледам и не съм видял този знак, така че не е картицата. Ето как от 15 човека вече трябва да търсим картицата сред 14. Другата. Добре, много ти благодаря. Или пък сте се разбрали, ако е картицата ти да го скатаваш. През този таен знак, я не, знаеш колко мога и сама повярвам. Съсета да го скатам, не сме се разбрали за това, но наистина знак не съм видяла още. Да, какъв е той, ще ни го споделиш ли? Иначе няма да е таен. Да. Какво мислиш факт ти? Факт е, че Александър... За първи път Емо Каменов от много време насам печели битка. Той се радва, все едно станал мистер Олимпия. Да. Той много рядко му се случва печели мисии. Ами последно мача ли спечели, не знам, много отдавна спечели. Иска му се да бъде звездата на екшена, обаче не му се получава. Докато Сано показва нещо, което може би много малко зрители си дават сметка, колко важно е актьора да бъде всестранно подготвен. Всъщност тази професия изисква страшно много от хората, но не всички са на такова ниво физическо. Той в гимнастическите упражнения беше по-добър от половината спортисти. Абсолютно. Когато ходеха там. Аз не мисля, че подготвен. Аз не знам той да тренира. Според мен той тренира. Според мен всичко е психика и над. Първо той тренира. Според мен той тренира. А психиката също подлежи на трениране. Според мен Жоро имаше части като тренировка, част и психиката. Това, което направи там, ходейки по тия уреди... Той се справи най-бързо. Да, не би могъл нетрениран човек да го направи. Аз също искам да кажа няколко добри думи за Сано, защото ги следа почти по 24 часа. Той
почти никога да не кажа, че съвсем не се замесва в тия битове, битови сканали, които се случват там. Когато идва техният, те имат учител по фитнес, имат учител по стрелба, стрелят се ни брадви, си ни ножове, Сано се упражнява и наистина, наистина е потънал в играта, точно така както ми се иска всички да потънат. И затова наистина много се радвам, че така се справи. Сега това, че там не изяде хлебарката, може би и аз на негово място щях да откажа. Все още спорен момент, защото той не знаеше колко време е минало. Няма значение, не му се ядеше хлебарка. Така е. Според мен това, че не се замесва в интриги, пак е самоконтрол. Да, за сега, нали? Дай да не го урочасваме, но за сега трябва да скотвим. Уважаеми зрители, след малко битката Земя-Въздух продължава с последният отбор. Веднага след нея ще коментираме една новина, която изкочи от базата на картицата и плъзна по абсолютно всички медии. Малко по-късно очаквайте номинациите на групата, а за финал теста за оцеляване в базата. Всичко това след като видим какви бисквитки ще ни предложат за кучето ни, за да има здрави зъбки и да му е твърдо акото. Реклама!